Добър вечер и днес депутатите почти стигнаха до бой. Напрежението Нямат най-яждане, мама и политици. Представители от Демократична България и Възраждане решиха се... Тодори, искам ремонт. Стопли се времето и гледай, съседите започнаха да правят ремонт. А ти нито мен искаш да оправиш, нито апартамента. Але, бягай, че както е тръгнало, пак сме на избори. Ма занимаваш с твоите глупости. Байдан не го оправя, ама бат с хръм ще възкъса. Тодори, колко пъти да ти казвам? Искам ремонт. Като ни оправиш мене, поне апартамента да ми оправиш. По-добре да запам талана, отколкото тебе. Значи по телевизията е едно и също, у фейса е едно и също, ако не е Гала, тук ще ми излее Мондьо, ако не е Мондьо, ще и Криси Патрашкова, ако не е четвърти Ерген ще вкарат или шеф Ангелов ще нарита някакво тей. Тодори, кое не разбра? Искам да го оправиш този апартамент. Виж съседката какви опънати тавани се е сложила. Детската, в хола, в банята, в коридора. Славке, от твоята глава само опъване има. Нищо друго. Аз да не съм ти майстор. Седи малко мирно, изчакай малко. Давай, сега ще покажа. Тодори, който и да е. Гробница, не виждаш ли пътя към пътувата с била? Давай да покажа опълната таване, пак са лепно за пусти. Ей, на Славки, гледай какво са опълната таване. Виж и се затима. Какво прегръва? Тодори, виж, и светещи стени имат хората. Ако е писано да умреш, ще ги питаме паметници му оправят. Ей, и каталог има, защото знаеш, че си претенция. Тук, гледай. Гледай колко е хубаво. Виж какво пише тук, не гледа само цветовете. И 10 години гаранция дават хората. Ти мен ще караш тавани да ти опъва. Давай да ходим да търсим някакви злофета. Ади, ма!